Казва, и небесата ги създадохме с наша сила и ние им даваме простор. И учените в днешно време откриха този факт, който съобщава Коран преди 14 века, с най-известната и достоверна до сега теория за създанието на Вселената. Това е Биг Бенга, големия взрив. Казва един западен учен, Стивън Хокинг, казва в своята книга A Brief History of Time. Неговата книга се казва Кратка история на времето. Западен учен. Казва, ако размерът на разширяването на Вселената е с по-малко 1/100 на 100 000 милиона, забележете този пример. Ако размерът на разширяването на Вселената е с 1/100 на 100 пъти не, на 1000 пъти не, на 100 000 пъти не, на 100 000 милиона. 1 на 100 000 милиона, това цифра, която нашият разум за момента не мога да асимилира. Но просто да се доближиме малко до истината. Ако размерът на разширяването на Вселената е по-малко на 1 към 100 000 милиона, то Вселената щеше да рухне. Вселената щеше да рухне. Представете си за каква прецизност, представете си за каква точност, представете си за каква деликатност, тази изумителност, за това казва Аллах в сура Мулк. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو خسير. Казва Аллах в сура Владението, който сътвори 7-те небеса на своя. Забележете какво казва. Обръща се към нашия разум. Казваме, че Корана идва да говори към нас. Корана извършва диалог с нас. Казва, той, който сътвори 7 небеса на своя. Не ще видиш несъразмеремост, не ще видиш несъответствие в творението на Всемилостивия. Пак обърни взор. И пак обърни взор и твоят поглед ще се върне безсилен молен. Обърнете се към тази Вселена, казва Аллах. Тази перфектна Вселена. Не ще видите несъразмеремост, не ще видите несъответствия, дисхармония в тази Вселена, която дори 1 към 100 милиона в изчисленията би довел до края на тази Вселена. Това въпрос за една велика Вселена, която сочи за един велик Създател. Затова мен ми е много интересно тези учени, които стигат до тези изследвания, западни учени, изследва Вселената, вижда планетите, вижда галактиките, вижда тази прецизност и точност и накрая казва, това е създадено от случайността. Това е една изумителна случайност. Каква е изумителна случайност? Защо се страхуваш да признаеш, че има Създател? Защо не кажеш Аллах Акбар, колко сте велик, колко си могъщ, намерихте? Това е изумително. Колко е интересен човека. Вижда тази изумителност и в същото време казва, това е природата, това е случайността, това е не знам си какво. Нима това го приема човешкият разум. Нима някой от нас, ако вари в пустинята, няма нищо в пустинята, само пясък и белите. Няма вода, няма дървета, няма нищо. Върви. В един момент спира и гледа един огромен замък. С градини, с палми, с дворове, с украсени врати, с мозайка, с подмлеи, с зали, с всичко. Вижда този огромен замък и накрая казва, този замък е създаден случайно. Как стана случайно? Малко вдъхна интерес, води в нас интереса. Как случайно? Каза ми, дойде един вятър и завъртя песъка. И този пясък стана на цимент. И направи фасада и започна да се градят основите. Оттам дойде мозайката, оттам дойде поле, оттам дойде и стана този замък. Нима по същия начин не е за Вселената, за която говорим, с нейната обширност, с нейната точност, с нейната прецизност. Това е глупост, какво. Тази идеология, която се проповядваше на нашите хора, че няма Аллах, че всичко е случайно, това е една глупост, това беше едно безмислие, това беше една заблуда към хората. Дойде време хората да достигнат до Създателя.
Дойде време хората да видят с очите си знаменията на Създателя, казва автор в Корана. Сенурихим аятина фил афaqi ва фи анфусихим хатта ятабайяна аннаху ал-хaq. Ще им покажем, казва Аллах в сура Разяснените. Ще им покажем нашите знамения в хоризонтите, Вселената, и в самите тях, в нашите души, докато не се убедят, че това е истина. Докато не се убедят, че Аллах е истина, докато не се убедят, че Ислям е истина, ще им показваме знамения. И в хоризонтите, и в самите тях, докато не се убедят. Колко знамения ние виждаме и не ни правят впечатления? Всички тези факти не са ли едни огромни знамения за нашия разум? Тези знамения не трябва да ни потръпнат, да ни разтреперят, да се замислим. Имам Създател, има един велик Създател. Какви са моите задължения към Него? Нима Той ме е създал на празно? Няма, скъпи братя. Тези важни съдбоносни въпроси хората ги избягват. Това ли ще показва Авталя? وَكَأَيٍّ مِّنْ آيَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ. И към колко знамения покрай небесата и земята минават и се отвръщат. Виждат знаменията и се отвръщат. Задават си глупи въпроси. Казват случайността, казват природата, казват, той има някой, ама тази велика сила, този наш Създател трябва да ни потръпнат сърцата, като виждаме Неговото владение, като виждаме тази прецизна Вселена, която сочи за Неговото съществуване. Други факти в тази Вселена. Аллах Азза ва Джале е създал тази Вселена да бъде в перфектен синхрон. Казва Авталя в Корана, казва, и затворихме всяко нещо да поникне от мене. Кажи разточици хиляди китайци с кичарчета с студенти да измиват връбчета. И връбчетата бяха сведени до ниво 0. Или почти до 0 в Китай. Това са много народ. Се справят с връбчетата. Те са повече от връбчетата. И сведяха връбчетата почти до ниво 0. Обаче, вижте това, всяко нещо го направихме умерено, с мяра, в синхрон, с цел. Тогава какво стана? Увеличи се популацията на насекомите и живото беше с голямо. И за сметка на това измяха 10 милиона души от това. Това е коя година? 1958 година. Преди 52 години. Представете си, скъпи братя. Аллах за отдек тази Вселена я се създава точно по съразмерение, всяко същество в тази Вселена има определена цел. Например, кислорода. Кислорода е 20%. Ако беше 50%, при първата светкайте земята щеше да се запали. Пропорциите на кислород и азот, ако са повече, нямаше да се увеличат жизнените процеси. Ако е по-малко, ще се забавят жизнените процеси. Пропорциите на кислород и азот. Пропорцията на въглероден двуокис. Ако беше по-голяма, щеше да има голямо прекалено затопляне, щеше да крепостим живота. Ако обратното, пропорцията на въглероден двуокис беше по-малка, щеше да има страшен студ, не щеше да бъде непосилен живота. Дебелината на озоновия слой. Също, ако беше по-дебела, то щеше Земята да има много ниски температури, непосилни за живота. Ако беше озоновия слой, по-дебел. Ако беше по-тънън, щеше да е страшна жега и ултравиолетовите лъчи щеше да поразят хората с ракови болести и не щеше живота да бъде непосилен. Кой направи кислорода да е 20%? Кой направи пропорциите на азота, на въглеродния диоксид, на всичко? Кой направи солта в моретата от хлор и натрия, която сол, нейната цел е да предотвратява разлагането на морските организми. Всекидневно в моретата измират милиони организми. Тези организми се разлагат. Солта пречи се умират и солта пречи за тяхното разлагане. Ако нямаше тази сол и те се разлагат, щеше да се разпространи
непоносима миризма, която ще направи живота непостиган на земното кълбо. Само това. В същото време, когато се изпаряват парите от моретата, солта се отделя. Защото ако не се отделяше, при първия дъжд ще всички да станем на зимна паста. Вижте, всичко е направено с мъдрост. Но това не сочи за един велик създател. Това не сочи за този създател, който ние сме нехайни към него, за който ние не искаме да признаем неговото величие. Следователно, скъпи брати, вулканите, преди да преминем към другата точка. Вулканите, те, ако ги нямаше, ако бяха по-силни, ще да разрушат всичко. Нямаше да ни посили живота. А пък ако ги нямаше друг проблем, трябва да има вулкани. Защо? Защото те разместват хранителните вещества в океанските води, в океанските дъна, за да дадат храна на рибите, от които пък рибите дават храна на хората. Колко милиона хора се изхранват от риба? Това вижте тази перфектност в Вселената. Тази прецизност. Вижте съзнанието на Аллаха. Това, какво казва Аллах Та'аля: „Хада халкуллах, фa'аруни маза халаку мин дуни“. Това е творението на Аллах. Покажете ми какво са сътворили другите освен него. Даже Аллах се предизвиква хората в Корана и казва: „Я нас удрика алейкум масален фастами'у лах“. Ей хора, давайте пример, чуйте! Унези, които зовете вместо Аллах, не могат да сътворят дори муха. И дори ако мухата им вземе нещо, те не могат да се повърнат. Слаб им моленият и молителят. Как завършва следващия Аллах Та'аля? Ма qadarullah хака qadri. Не оцениха величието на Аллах. Колко е неблагодарен човека, не оцени величието на Аллах. Човека, Аллах Та'аля ни насочва към самите нас. Казва, ще им покажем нашите знамения, в хоризонтите и в самите тях. Докато не разбера, че това е истина. وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ. И в самите вас, нима не проумявате. Човешкото тяло е един неузнаваем до сега свят. Един необятен, ние самите хората към нас, ако погледнем. Ако погледнем към нас, като брата, представете си, че в човека неговия мозък има, мозъчната му има 14 милиарда мозъчни клетки. Представете си, в самия човешки мозък има 140 милиарда клетки, на които още не е открито някакво предназначение. Тук може да изкараме, че човека има страшен капацитет само да мога да развие. Най-интелигентните хора, които са големите мислители, големите учени, успяват да развият между 5 и 10% от техния потенциал. Средните хора е 1-2%. Следователно, тук може да изходим, че ние, наши деца, в тях има потенциал само да им предоставим подходящите условия за развитие. 140 милиарда клетки, на които още не е открито тяхното предназначение. В нашето око има над 140 милиона зрителни рецептори, които приемат спектърите, цветовете. В окото има над 30 000 слухови рецептори. Всяка секунда в нашето тяло умират, всяка секунда, не всяка минута, не всяка секунда, в нашето тяло умират 120 милиона клетки и се раждат други 120. Нашето тяло постоянно се обновява. Всяка секунда, 120 милиона умират. Сега за 1 час, 60 минути. По 60 секунди, сметнете колко милиарда клетки ще измрат и ще се родят. Кой ни дава тези клетки? Кой ни дава този живот? Само Аллах да каже, спира тези клетки и лъжата си има работа, ще трябва да имате на земя. Затова ние не можем да осъзнаем, че сме зависими от Аллах. Този велик Създател, който ни създаде. Вижте как се обръща Аллах към хората, милостиво, състрадателно. Ей, човече, я и инсан, ма гаррака би раббика al-карим, الذي خلقك فسواك فعدلك في أي سورة